поднасяне на венци и цветя започна възпоменателната церемония точно на мястото на терористичния акт от 18 юли. Веднага след това, с минута мълчание при изпълнение на химните на Израел и България, беше почетена паметта на петимата загинали израелски туристи и българския гражданин. Но въпреки трагедията, животът продължава. Между България и Израел винаги е имало приятелство и в областта на туризма, и на експертно равнище това ще продължи, заяви министърът на туризма на Израел Стас Месежников. Въпреки че разследването не е приключило, той назова кои са извършителите на атентата според него. Ето акт бейом рви шавар бица Хизбала. Има кесъв шел Иран, има имуним шел Иран. Атентата миналата седмица в сряда тука е направил Хизбала, спонсорирана от държава Иран. Посещението на израелската делегация е доказателство за това, че този терористичен акт не е само, че няма да попречи на отношенията между България и Израел, а точно обратното. Смята българският министър на икономиката Делян Добрев, който планира визита в Израел. Защото е важно ние да убедим всички туристи, че България, туристите от Израел, за които първоначално видяхме слаб отлив и отказ от резервации, да ги убедим, че държавата е предприела необходимите мерки, осигурила е тяхната сигурност, както по летищата, така и в с автобусите, така и в хотелите, с увеличената охрана по хотелите, с допълнителните мерки по летищата, които виждате, за да сме сигурни, че този инцидент няма да, да има отрицателно влияние върху ръста, който ние очакваме от израелски туристи, включително през тази година. Възпоменателната церемония се състоя при изключителни мерки за сигурност и строг пропускателен режим. Министър Стас Месежников оцени като достатъчно добри предприетите мерки за засилена охрана на Бургаския аеропорт и изрази надежда, че атентатът няма да се повтори.